Моля, посрещайте Боряна Галерин. Да я наградиш да поканя бронзовата медалистка на ансамбъл от Олимпийските игри в Рио, Ренета Камберова, която, както и ние, отскоро работи усилено по популяризирането на спорта сред подрастващите. Боряна, имам въпрос към теб. Знам, че ти предстоят изпити, матури, дипломиране, ще успеш да се подготвиш една по-добре за изявите на килима и за изпитите. Да, смятам, че ще успея да се подготвя, защото аз съм много организирана и изключително амбициозна. Какво беше 2018 за теб? Много успешна, пълна с всякакви емоции. Ние ти пожелавам още по-успешно 2019. Благодаря ти и сега въпрос към Рени. Благодаря. Рени, от другата страна на килима вече трудно е да откъснеш децата от телефоните, от таблетите и да ги задържиш в залата. Здравейте на всички първо и за нови години. Само искам да допълня, че бубето е нещо, което аз, ако не е на килима, винаги виждам с книга. Тя е изключително интелигентна, сигурно е прочела 230 книги, така че въобще не се притеснявайте за нейните изпити. Относно популяризирането на спорта сред деца, смятам, че когато той бъде представен по начин, по който на децата да им бъде интересно, те наистина оставят таблети и телефони. Започнахме кампания Мисия спорта на любимите герои, която прави именно това нещо и смея да кажа, че тя е наистина успешна, затова продължаваме по същия път. Благодаря. Благодаря на двете още да ще поисмете за тези чудесни момичета.